Тая тема съм ми оставил съвършено самостоятелно. Не искам да насилвам сърцето. Казал съм, който избере, ще го добия. Но този, който й поиска ръката, трябва да го направи заради нея. Не заради мен, че съм министър. Умна, да си отваря очите. Тук не съм съгласен. И най-умните жени се глупат. Покажи им едно чакало парцалче, очите им ще изтекат на всичките. Хората са го рекали, коса дълга, ум къс. Знаеш как ме взе? Знаеш? Бия коса и бия паметта. Той по-разбираше човекът, а тя ревеше за един разбойник. Обаче яви сега, баба ти Нонка, първа черваджийка в Харман изграва ти Станчо и 12 поточи. 13 ги броих на дядо Станчо. Забравя се ли сметката? Да те поживи Господ, дядо Станчо. Извини ме, работа ме чака. Никола, днеска не е здрав, пък и много работа има. Пак го задъпах, цяло наказание. Здравейте, госпожо. Здравейте, Аничка, тук ли е? Не, няма я, госпожа Шикова на Журбик се. Седнете, моля. Госпожа Тървийска, приятелка на Аничка в училище. Да, също го няма. Знаете много, поди робете по-свободен. Мъж ви пак ли е без служба, госпожо? Да, госпожо, представете си нашето почетно положение. И деца. Не излегайте, моля ви, ще направим нещо. Не почетне. Мира такава млада жена да плаче. Нищо не мога да Господин министъра, нямам чест да го познавам. Знам, че е великодушен към нещастните. Има ми картичка от няколко влиятелни депутати. може ли ме си казва, като стана на пътя? Госпожо, вие имате ли сестра? Тя къде е? Госпожа Домузова, тя е сега учителка в Трън. Господин Домузов къде е? От 3 години учител в Добрич. Тя е Добрич, а той е Трън. Аз моята булка от вратата навън не я пускам. Вие голямо недоверие. Така е право да си кажа. Една кокошка, синьор няма. Ще е било едно време. Когато ли е то време? Когато жените са били рубини, а сега е нов век. И жените са свободни човеци. Прощайте, господин Терзийски е голям мухло. Защото гледам, че у нас кокошката пее. Чистите са бяли петните. И аз моите булка не я бих пуснал да се служи.